И здравейте хора, зрители от YouTube. Аз съм Mood Survival и това е PvP Chicken епизод 3. Така, сега вече съм се приготвил. Само трябва да си изпия нещата. Така, не можах да снимам, понеже сервера беше спрян. И има леки промени, като че ли, понеже поне мен така ми се струва. Както ето тук, тази табелка. Ще взема още един лек. Така е да скачаме. Така. Дали има хора? Не. Има хора. За дали е килора? Не. Айде да бъдем. О, мечът му е добър. О, не, стой. Абе, чакай да излязам тук, бе. Че само да те заклеща е там. О, нямаш каска, моето момче. Ще му, Айде, бе. О, ес, взел го. Да увидим меча. Нищо особено. Какво се прави? Сега ако ми даде инстантиотка, ще е супер. Както и да е. Ще спомням да си вземем резервен сет. Така. Така. Само инстантиотки. Не трябва така ли иначе слагаме сет. Кофе. Така. Да ги енчантнем. Голям кеф беше, че пуснах сервера, но още е, че няма толкова много хора. Но нищо. Може би по-натам ще проверим дали не са на някой друг ларп. Да си спи нещата. Извинявам се за... Извинявам се, че говоря малко тихо, но просто гърлото ми малко е зле. Преди времето, което имам да им може да се лови на ларп. Така. Не, ларп, нали, ако се го пуснали. Не са го пуснали. Тъпо. Warpaint. Не, да ги няма. Къде са тия хора, бе? Спам.
И сигурно съм спомнил някакъв ключ. Няма къде да се просто. Ето ги. Ого. Я ти ми се пускава. Не папай лега, бе, ей! Какво? Ми става сета, бе? Две в едно. Всяко ми стане и 3. Айде, бой по това. Аз нямам стрейнт, аз очаквам да им взимам демидж. Айде, лава. Да, добре. 3 в 1, аз как ще оживея? Това да не е... Така. Хора да знаете, че сигурно в следващите епизоди ще се присъедини още един човек към тези поредици. Най-вероятно ще е командо. Но... Как ти да е? Така. Айде. Имам 19 кила. Къде са хората? Ето един. Майко! Не идва към мене, не дей. О, Браун, това ме спасява. Poison, ей! Какви са тези, бе? Тия са направо някакви страшни мечове. Да, то ми изпрати, не казвам къде. Ти ли, бе, лайне? Ей! Лайненцето мръсно, папа лега. Ама то няма каска, говното. Аре, бе, ей! Остава, бе, днеска изобщо не ми върви, честно ми казвам. Да, аз остана без бутушки. Край с мен. Съм бързо да излизам от комбат. Yes. Да пиша ли спам? Ах, лайното! Така. Спасен съм. И отново на първо место си изородзей. Сега ще направим по нубския начин. Да видим дали някой от тия там не е хак.
Така. О, мога 25 паса, това не е истина. Ей, топ пенис сега. Я сменям лата. О, много зле. Съм найс. Айде така. Нещо става, не знам какво, но... И така става, не лаги чак толкова. Сега да видим някой дали е хак. О, тринка. Трима, някой хак има ли? Я време той. Аз не се усещам, че държа тая туника. Ще ходя да ги наблюдавам. Така. Килаура си. Оп. Оп. Видяха ме! Ми хора, това ще е за епизода. Не беше нищо интересно, поне сервера, както ви казах в началото на епизода, го пуснаха преди около 15-20 минутки. И няма много хора и не... Просто... Няма много интересни меленца и п. И затова епизодът беше кратък, колкото да го направя клипа. Лекнете клипа и очаквайте следващия епизод на PvP Folk Chicken.